По решение на правителството, община Бобов дол поема собствеността върху имот частна държавна собственост в Мало село. Предвижда се върху терена с площ от 1549 квадратни метра да бъде изграден православен храм Свети Георги Победоносец, какъвто до момента в населеното място няма. За целта общината трябва да учреди право на строеж без търг или конкурс, съгласно закона за общинската собственост на съответното църковно настоятелство. Така ще бъде спазено изискването на закона за устройство на територията, титуляр на разрешението за строеж да е вероизповедание или местно негово поделение. Бъдещото светилище ще бъде собственост на Българската православна църква, Българската патриаршия по силата на суперфиция или отстъпено право на строеж. Радостната новина дойде от решението на Министерски съвет. Днес така Билия оповестил и от тук насетне какво следва в Мало село, каква ще бъде така бъдещата нова придобивка. Благодаря за това, което ми каза ти. Не трябва да скриваш, че ти ми каза тази новина и съм въодушевен наистина за всичко това, което се случва. Спомняш си преди колко месеца беше, в началото на годината бяхме на същото място и аз ти казах благоволение, благодарение на Бог и на правителството, на държавата, се надяваме да се случи цялата тази работа. И то дойде момента, в който наистина се случи. Ние си обещахме, че ще ходим, ако трябва там да досаждаме на тях, но наистина се получи това, което толкова години го чакахме. Казвам години, защото минаха наистина 4 години. Трябва да информирам гражданите, жителите на Мало село, че с днешно решение на Министерски съвет вече е дадено право на строеж за църквата в село Мало село. Отстъпено право на строеж да бъде подточен на община Бобов дол, която трябва да отстъпи право на строеж на църковното настоятелство в Мало село. И тук е момента да не можехме да стигнем само аз и ти до там, само двамата. Трябва да кажа три имена, ще ги спомена, ако ми позволите. Това е господин Любо Спасов, директор на ТЕЦ Бобов дол, господин Главинчев, Николай Главинчев, инженер Николай Главинчев, който държа да го повторя много пъти, и госпожа юрист на Светия Синод, госпожа Мавродиева. Защото натяквам на нея, защото преди 3 дни, когато трябваше да се състои това заседание на Министерски съвет, ние трябваше да се получи и обратната връзка от Светия Синод, да дадат техното си становище. И аз като и се обадих, че само този документ листа, че чакаме 5 години и ако наистина провалим цялата работа, и тя има доблестта жената и каза до вечера, господин кмете, нещата ще са готови, наистина ги беше изпратила на сайта на Министерски съвет и ето го, резултатът е тук. И какво повече да кажа? От тук натам връзка с нашите момчета, които и момичета, които са излезли от Мало село, които разполагат с някакви средства, които имам обещанието, че ще го направим с жителите на Мало село, и ако това ще се случи със сигурност и започваме да строим. Защото казвам толкова сигурно, защото проектът ни е готов. Проектът е готов, само чакаме архитекта да се впише това, което става за решение на Общински съвет, и така. Не е на Общински съвет, а решението на Министерски съвет. Друго какво да кажа? Ако нещо почваме да си водим разговор, иначе така съм въодушевен, че се чуда по какво да отговоря в момента, защото знам, че всичко това, тия 4 години такъв труд съм сложил, не само аз. Аз. И стигнахме до тук. Не, стигнахме до тук наистина. И общината си взе това, което трябваше да се вземе на Общински съвет, решенията. Разделихме този парцел, който сме в момента тук. Госпожа Величкова трябва не на последно място, на първо место и нея да спомена, защото с нейна докладна всичко това се случи. И от тук натам да се молиме на Господ за здраве и да започнем да строим. Община Бобов дол разполага с необходимия финансов ресурс за управлението и стопанисването на имота. При нереализиране на дейностите до 5 години от придобиването му, тя ще трябва да го прехвърли обратно на държавата. Областният управител на област Кюстенил пък ще трябва да разработи механизъм за контрол, чрез който да осъществява периодични проверки за изпълнение на условия, при които имотът се прехвърля, става ясно от решението на Министерски съвет.